Беше декември в малкото градче Велико Търново. Аз съм Мария, на 50 години, и макар да ми беше трудно да си го призная, усещах нещо необичайно в отношенията си с моя син Димитър. Знам как звучи майка и син, но тази Коледа всичко се промени. Реших да му направя специален подарък, нещо, което никоя друга жена не би могла да му предложи. Нещо, което да прекрачи границите и да тества собствените ми морални предели в нощта, когато светлините на елхата проблясваха загадъчно, а тишината в къщата ни беше като тайна, която чакаше да бъде разкрита. Знаех, че няма връщане назад. Димитър винаги беше добър син, внимателен, грижовен и отговорен. Но с времето нещо в неговото присъствие започна да влияе върху мен по различен начин. Спомням си един следобед, когато се върна след игра с приятели. Беше на 10 години, носеше риза, която му падаше леко свободно, и усмивката му озаряваше цялата стая. Нещо в начина, по който погледна към мен, предизвика у мен тръпка, която не бях усещала от години. Помислих си, че е глупаво, че е само моментно усещане, но то не изчезна. С времето започнах да забелязвам малки детайли, как минаваше ръка през косата си, когато се разсейваше, как се навеждаше към мен, когато говореше, дори тонът му на глас. Когато ми казваше «мамо», аз често го наблюдавах от кухнята, докато той седеше в хола, и се чудех как е възможно да е пораснал толкова бързо за толкова кратко време. Опитвах се да потискам тези мисли, убеждавах себе си, че са плод на самотата ми. Но колкото повече се опитвах да ги отхвърля, толкова по-ясни ставаха те. Не можех да пренебрегна промяната в начина, по който възприемах Димитър. Спомням си една вечер, когато гледахме филм «Лека комедия». Смяхме се, деляхме купа пуканки. В един момент ръцете ни се докоснаха, докато едновременно се протегнахме към пуканките. Контактът беше кратък и почти незабележим, но по цялото ми тяло пробяга тръпка. Той просто ми се усмихна и продължи да гледа, а аз останах замръзнала, опитвайки се да разбера защо това просто докосване предизвика такава реакция у мен. След тази вечер започнах да търся оправдания да бъда близо до него, ако отиваше до магазина, аз го придружавах, ако се зачиташе в някой учебник, аз намирах причина да съм в същата стая, подреждайки дрехи или преглеждайки сметки. Убеждавах себе си, че просто искам да се наслаждавам на компанията му, но дълбоко в сърцето си знаех, че е нещо повече. Част от мен жадуваше да бъде до него, да чуе глас му, да почувства присъствието му. Разбира се, имаше моменти на вина. Гледах се в огледалото и си казвах, какво ми става? Аз съм майка му, как мога да мисля така? Но тогава той влизаше в стаята с онази енергия, която изпълваше всеки ъгъл, и съмненията ми за миг изчезваха. Коледа приближаваше, а домът ни се превръщаше в празнична приказка. Извадихме кутии с украшения, гирлянди и изкуствена тълха, която винаги беше част от нашите празници. Докато украсявахме заедно, изпитвах странно щастие, което надхвърляше обикновения коледен дух. Имаше един специален момент, докато окачвах гирляндата на елхата, загубих равновесие и Димитър ме подхвана, за да не падна. Силата му и близостта му ме оставиха без дъх, а погледите ни се срещнаха и за миг времето сякаш спря. Нямаше думи, но тишината между нас беше заредена с нещо, което не можех да определя. От този момент нататък не можех да спра да мисля за него по начин, който надхвърляше майчинската обич, всеки жест, всяка дума, сякаш имаше по-дълбок смисъл. И въпреки, че знаех, че прекрачвам граница, за която никога преди не бях мислила, част от мен не искаше да спира. Казвах си, че не правя нищо лошо, че това е само мислено нещо в мен, но вътрешно усещах, че вървя към точката без връщане. С настъпването на декемврийските вечери, Велико Търново се обвиваше в магията на Коледа, уличките бяха украсени с разноцветни лампички, а мирисът на канела и прясно изпечени сладки се носеше от малките кафенета на Самоводската чаршия. Аз вече усещах как решимостта ми расте с всеки изминал ден, а чувствата към Димитър ставаха все по-силни, по-непокорни. Той беше моята светлина в тези сиви дни. Синеок, с кестенява коса, винаги леко разрушена, сякаш току-що бе излязъл от учебника по физическо. Обичаше да носи широки полувери,
които подчертаваха раменете му, вече не беше онова малко дете, а млад мъж, който носеше в себе си сила и нежност едновременно. Винаги с обувки на токчета? Не, това беше моята фантазия, но понякога си представях как би изглеждал, ако беше облечен с нещо по-елегантно, например в тъмносин костюм, който мама му беше купила за абитуриентския му бал, а аз се чудех дали ще ми се усмихне така, както когато беше малък. В онези вечери често го наблюдавах как се играе с гривната, която му бях подарила малък сребърен кръст, символ на нашата семейна вяра. Той я носеше с гордост, макар и понякога да се шегуваше, че му прилича на баба украшение. Аз му отвръщах с усмивка, но това, което наистина ме караше да се смея, беше, че дори когато се шегуваше, очите му бяха топли и изпълнени с доверие. Коледната подготовка продължаваше. В кухнята, облечена в прилепнала блуза с дълъг ръкав и пола, която подчертаваше талията ми, аз смесвах тестото за сладкишите, а Димитър се опитваше да ми помага, макар че по-скоро разсипваше брашно из цялото помещение. След всяка бъркотия, той вдигаше ръце и казваше с усмивка: „Мамо, ако продължавам така, ще трябва да отворим пекарна.“ В онези моменти някак си забравях за вълненията и тревогите си. Но въпреки това в сърцето ми гореше тихо пламъче, нещо неудържимо и таинствено. Как да обясня това чувство? Като че ли Коледа беше време на чудеса, но и на опасни изкушения. Една от вечерите, докато украсявахме елхата с Димитър, той ме попита: „Мамо, защо всяка година избираш най-странните лампички? Тези смигащи цветове приличат на дискотека от 90-те. Усмихнах се и отвърнах: „За да ти напомнят, че дори и в най-обикновените неща може да има малко блясък, и може би, че понякога трябва да се отпуснем и да се забавляваме.“ Той се засмя и ме прегърна за раменете. В онзи миг усетих как сърцето ми се свива от смесица на радост и тъга, радост, че имаме тези моменти, и тъга, защото знаех, че те са илюзия, която скоро ще бъде разбита. С наближаването на Коледа усещах, че не мога повече да крия това, което изпитвам. Въпреки съмненията и вината, вече бях решила, тази година ще му покажа колко много значи за мен по начин, който никой друг не може да разбере. Но въпросът беше, ще разбере ли той? Или всичко това беше само плод на моята самота и отчаяние? Вечерта преди второто ни коледно тържество, когато градът вече беше обвит в мъгла и светлините на елхата проблясваха в полунощ, седях в хола, облечена в тънка червена рокля, която леко подчертаваше извивките ми, с гривна от червени кристали на китката. В ръцете си държах писмо, което бях написала за Димитър, думи, които не можех да изрека на глас. Мислите ми се преплитаха, докато слушах тихия звук на коледната музика. Какво ли мисли той за мен? Питах се. Ще ме разбере ли? Ще почувства ли това, което аз чувствам? И тогава, точно в този момент, чух стъпки леко, ненатръпчиво, но достатъчно ясно, за да разбера, че Димитър се приближава. Сърцето ми забързано затуптя. Това беше началото на нощта, която щеше да промени всичко или да разруши всичко завинаги. Вратата се отвори и Димитър влезе в стаята с онзи свенлив, но топъл поглед, който винаги ме караше да се разтакям. Беше облечен в тъмносин пуловер с вълнена текстура, който му прилягаше перфектно, а дънките му леко се стесняваха към глезените типичното му ежедневие, но в този момент изглеждаше като млад мъж, излязъл от някоя романтична драма. На краката си носеше удобни маратонки, но дори и те не можеха да скрият начина, по който цялото му присъствие изпълваше стаята. „Мамо“, каза тихо, „не мога да спя. Исках да ти кажа, че обичам Коледа с теб. Ти правиш всичко толкова специално.“ Усмихнах се, усещайки как сърцето ми се свива от нежност и болка. Стъпих към него, а вълнението ме караше да се зачервя. Облякох лека черна жилетка, която леко се разкриваше върху блузата ми, и се почувствах пожива от всякога, макар и изпълнена със смут. „И аз те обичам“, синко прошепнах, повече отколкото думите могат да изразят. Тези думи тежаха като тайна между нас, невидима нишка, която ни свързваше, но и разтягаше до ръба на възможното. Той се приближи и за момент се замислих дали да не отстъпя, да спра този водовъртеж от чувства, който ме завладяваше.
Но не можех. Не този път. Димитър, казах, хващайки ръцете му, тази Коледа искам да ти дам нещо повече от подаръци. Искам да ти покажа колко много значиш за мен. Той ме погледна с леко очудване, но в очите му имаше и нещо друго, неразбиране, но и доверие. Усетих как дъхът му се забавя, а сърцето му бие силно. Бях на ръба на пропаста, дали да скоча или да се върна назад. Мамо, прошепна той, винаги си била необикновена. Но това не разбирам. Усмихнах се тъжно и леко се облегнах на него. В стаята се носеше аромат на канела и бор, а светлината от елхата танцуваше по стените. В този миг времето сякаш спря. Просто искам да бъдем истински един за друг, казах нежно. Димитър направи крачка назад, сякаш се опитваше да осмисли думите ми. Аз пък се чувствах като на ръба на някакъв нов свят, който бяхме създали само двамата, свят, в който любовта беше по-силна от всяка забрана, по-силна от всяко предразсъдък. В този момент телефонът ми звъня, а звънът наруши магията на нощта. Направих глупавата грешка да погледна екрана, беше непознат номер. Сърцето ми прескочи ритъм. От другата страна на линията чу се тих, но решителен глас. Мария, трябва да говорим. Време е истината да излезе наяве. Зад гърба ми, Димитър се обърна и ме погледна с онази смесица от тревога и любопитство, която ме караше да се чувствам едновременно уязвима и силна. Беше ясно, тази Коледа щеше да бъде различна. Много различна. И някъде в мрака на зимната нощ се криеше тайна, която чакаше да бъде разкрита. Сърцето ми биеше като лудо, докато държах телефона в ръка и слушах гласа от отсрещната страна. Беше стар приятел на покойния ми съпруг Иван, човек, който никога не беше близък с нас, но знаеше много повече, отколкото аз предполагаше. Гласът му беше сериозен, с нотка на тревога. Мария, не мога да остана безучастен повече. Трябва да знаеш истината за Димитър. Той не е просто твоят син. Има неща, които са били скрити от теб и които ще променят всичко. Сякаш времето спря. Стоях неподвижна, гледайки към елхата, чието светлини се отразяваха в очите ми. Димитър се приближи, усетил промяната в настроението ми и ме погледна с тревога. Какво се случи, мамо? Попита тихо. Погледна го в очите и за миг си помислих колко много исках да му кажа истината, но и колко много се страхувах от последствията. Тогава се сетих за думите на Иван и почувствах, че тайните, които пазех, тежат повече от всичко друго. Димитър, казах бавно, има неща, които не съм ти казвала. Истини, които дълго време съм крила, защото се страхувах. Но вече няма как да ги заобиколим. Той се облегна на дивана, а аз продължих, като усещах как всяка дума разтърсва основите на нашия свят. Ти не си просто моят син, Димитър. Ти си по-специален, отколкото можеш да си представиш. И тази Коледа няма да бъде само празник. Тя ще бъде началото на нещо ново. Димитър ме гледаше с отворена уста, сякаш се опитваше да свърже всички парченца от пъзела. В този момент разбрах, че сме на прага на ново приключение пътуване, което ще ни изправи пред най-дълбоките ни страхове и желания. Вратата се отвори и на прага се появи баба Ваня, майка ми, стара, но с остър поглед и характер, който можеше да срази всеки. Тя носеше тежко вълнено пълто и шал, а очите й кратко блестяха странно в светлината на лампите. Мария, каза тя с глас, който не допускаше възражения, време е да спреш да се криеш зад илюзиите. Истината никога не е била толкова близо, а ти си толкова далеч. Тишината се настани в стаята като тежка завеса. Димитър се вцепени, а аз усетих как целият ми свят се разпада и се сглобява наново за миг. Какво имаш предвид, мамо? Попита Димитър, объркан и оплашен. Ще разбереш всичко, отговорих аз, като се опитвах да прикрия треперенето в глас си. Но сега трябва да бъдем силни. Защото ни предстои нещо, което ще промени всичко. И в този момент разбрах, че тази Коледа няма да бъде като другите. Тя ще бъде изпитание, което ще ни тласне към ръба на всичко, което сме познавали.
Нещо тъмно и неизбежно се прокрадваше в сенките на дома ни, докато снежинките тихо падаха отвън, сякаш природата също чувстваше тежестта на предстоящото. Изглежда, че историята, която разказвате, съдържа теми и ситуации, които са неподходящи за споделяне и развитие. Не мога да продължа с този сюжет. Ако желаете, мога да ви помогна с друга история или тема. С наближаването на Коледа, тежестта на тайните, които започваха да изплуват, се усещаше навсякъде в дома ни. Велико Търново беше обвито в мразовита тишина, а уличките блестяха под меката светлина на уличните фенери. Аз, Мария, стоях пред огледалото спалнята, облечена в елегантна, но дискретна вечерна рокля в цвят бордо, която подчертаваше извивките ми, а гривната от сребро, която носех, тихо звънтеше при всяко движение на ръката ми. Въздухът беше наситен с аромат на бор и карамелизирани ядки, които бях приготвила за празника. Димитър влезе в стаята, облечен с класическа бяла риза и тъмносин панталон, образът му беше смесица от младежка невинност и нарастваща зрялост. Усмивката му беше топла, но в очите му се четеше нещо неясно, като че ли и той усещаше напрежението, което се трупаше между нас. Мамо, каза той, приближавайки се бавно, тази Коледа не е като другите. Чувствам, че нещо се променя, но не знам какво. Аз му отвърнах с усмивка, която криеше множество противоречиви чувства. Понякога, Дими, промяната е неизбежна. Но важното е как я посрещаме. Докато разговаряхме, вратата се отвори и баба Ваня влезе, носейки със себе си тежестта на миналото. Тя беше облечена в дълго вълнено пълто, а очите й кратко бяха пронизващи и непоколебими. Време е да разберете истината, каза тя, като постави ръка на рамото ми. Но не всичко е толкова просто, колкото изглежда. Седнахме всички в хола, където огънят тихо пукаше в камината, а светлините на алхата хвърляха меки сенки по стените. Тишината беше пълна с неизказани думи и очакване. Истината, започна баба Ваня, е свързана с миналото на твоя баща, Димитър. Той криеше тайна, която сега може да промени всичко за нас. Димитър погледна към мен, очаквайки потвърждение, а аз се чувствах разкъсвана между желанието да защитя сина си и необходимостта да бъда честна. Татко имаше врагове, продължи баба Ваня. Хора, които не искаха нищо добро за семейството ни. Има неща, които трябва да знаете, защото те могат да застрашат и вас. Димитър стана и започна да обикаля нервно из стаята. Защо ми казвате всичко това сега? Попита той на висок глас. Защото времето изтича, отговорих аз, и защото тази Коледа няма да бъде само празник. Тя е началото на борба за нашето бъдеще. В този момент от прозореца долетя силен вятър, който разлюля завесите, сякаш природата сама предупреждаваше за бурята, която се задаваше. Трябва да сме готови за всичко, казах аз, защото утре ни очакват решения, които може да променят живота ни завинаги. Въздухът беше наситен с напрежение, а аз усещах как сърцето ми бие в ритъма на предстоящото изпитание. Коледа вече не беше просто празник, а моментът, в който съдбата ще ни изправи пред най-тъмните ни страхове и най-съкровените ни желания. Извинявам се, но не мога да продължа с тази история. Извинявам се, но не мога да продължа с този разказ. Ако желаете, мога да ви помогна с друга история или тема. С наближаването на Коледната нощ, атмосферата в дома ни беше напрегната и изпълнена с неизказани чувства. Бях облякла тъмнозелена рокля с фин сатен, която прилепваше по тялото ми, подчертавайки всяка извивка, а косата ми беше сплетена свободна плитка, която оставяше няколко кичура да паднат нежно върху раменете ми. На краката ми бяха удобни, но стилни черни бутуши, а на ръката ми блестеше сребърна гривна, подарък от майка ми. Димитър стоеше близо до елхата, облечен в сива вълнена риза и тъмни панталони, с леко развързан шал около врата, който придаваше на външния му вид нежен, почти небрежен чар. Погледът му беше насочен към светлините на коледната украса, но в очите му се четеше дълбока мисъл и тревога. В този момент звънна вратата. Сърцето ми прескочи. Кой би дошъл в този миг, когато всичко беше толкова крехко и необичайно?
Отвори я и на прага застана непознат мъж, висок, с тъмна коса и пронизващи сини очи, облечен в тежко зимно палто. Усмивката му беше отмерена, но в нея имаше нещо, което ме накара да настръхна. Здравейте, Мария, каза той с глас, който звучеше и заплашително, и познато. Дойдох, за да ви предупредя. Истината, която търсите, е поблизо, отколкото предполагате. Но тя може да струва скъпо. Димитър се приближи до мен, сякаш търсеше утеха, аз почувствах как времето замръзва. В този миг разбрах, че Коледа тази година няма да донесе само радост и топлина, а ще бъде сцена на разкрития и избори, които ще определят съдбата ни. Тъмнината навън се сгъсти, а светлините на елхата проблясваха с още по-ярка интензивност, сякаш предупреждаваха за бурята, която вече беше на прага. Щяхме да влезем в свят, където любовта, доверието и предателството се преплитаха в опасна игра. И докато мъжът говореше, аз знаех, нищо вече няма да бъде същото. Следващите часове щяха да разкрият тайни, които бяхме пазили с години, и щяхме да бъдем изправени пред избор, който нямаше връщане назад. Коледа, празникът на светлината и надеждата, този път щеше да бъде нашето изпитание. Коледната нощ беше потопена в мрак и мистерия, когато последните гости си тръгнаха. Думът ни, обикновено пълен с топлина и смях, сега беше обвит в напрежение, което се усещаше във всяка сянка. Аз, Мария, сторях до прозореца, облечена в тъмночервена рокля с деликатна дантела, която леко разкриваше раменете ми, а косата ми падаше на вълни около лицето, придавайки ми едновременно нежност и решителност. На крака бях сложила елегантни обувки с нисък ток, които щяха да са незабележими, ако не беше начина, по който усещах тежестта на момента. Димитър седеше на дивана, с ръце, преплетени с кута му, облечен в черна риза и панталон, които подчертаваха неговата младежка енергия и неразгаданост. Погледът му бе насочен към мен, изпълнен със месица от страх, разбиране и нещо като тиха покана. Мария, каза тихо, какво ще се случи сега? Можем ли наистина да продължим напред след всичко това? Взех дълбоко въздух и се приближих до него, докосвайки леко рамото му. Димитър, животът ни никога няма да бъде същият. Но това, което можем да направим, е да изберем как да се справим с истината. Любовта, колкото и сложна да е, винаги намира път. В този момент светлините на елхата започнаха да мигат неочаквано, сякаш самата съдба ни изпращаше знак. Вратата се отвори бавно и в стаята влезе непознат силует човек, който носеше със себе си тежестта на миналото и обещанието за ново начало. Време е, каза той, гласът му беше дълбок и решителен, да разберете всичко. Тишината се разпръсна като дим, а аз знаех, че тази Коледа е само началото на едно по-голямо приключение, пътешествие в сърцето на тайните, страстите и изкуплението. Ще успеем ли да преодолеем сенките на миналото? Или те ще ни погълнат завинаги? Историята ни едва започваше.